Кой предложи Михаела Доцова за председател на Народното събрание вътре в Прогресивна България? Президент, разбира се. Вие всички казвате, Радев ще каже, Радев ще каже, Радев предложи, Радев ще каже. Той вчера, като влизаше в парламента, каза, партията ще реши. Радев ли ще казва и до края? Тя, всяка една успешна политическа организация е пирамидална и на върха трябва да седи лидер, който е припознат не само от членовете на партията, но и... А тогава не я прави демократична, ако той ще спуска всичко. Защо си мислите, че демократичният характер зависи от това дали има силен лидер или не? Ние пак имаме мнение вътре. Но авторитета на президента е такъв, че това улеснява демократичния процес. Това не го затруднява. Защото когато той посочи Михаела Доцова, ние естествено се обединихме около нейната фигура. То е съвсем естествен процес, няма нищо недемократично. Вижте, няма да коментирам състава на Министерския съвет преди да извървят у нея процедури, които са разписани в Конституцията. Така е и редно да бъде. А знаете ли го? Не, в интерес на истината. Не. А обсъждате ли го вътре в партията или господин Радев ще нареди кабинет? Има определени ресори. Вече всеки си има неговите ресори и ние не се обсъждат всичко с всеки. Защо господин Радев вчера не направи изказване от трибуната, като се има предвид, че всъщност той е основният двигател на Прогресивна България, която онзи ден се учреди, както се казва, като партия? Не е ли малко, как да кажа, неуважително към избирателите, които припознаха основно него? Именно защото президентът Радев и Прогресивна България е демократична формация. Прогресивна България е демократична формация. И там се уважават позициите на всеки един. Петър Витанов е не само опитен парламентарист, той е диалогичен, консенсусен човек. Това Радев да направи изказване не е да не уважава другите хора. Ако ме оставите да си изкажа мисълта, ще разберете какво имам предвид. Ако тая структура беше строго пирамидална, ще той да излезе и да каже. Тя, всяка една успешна политическа организация е пирамидална и на върха трябва да седи лидер. Прогресивна България няма да бъде структура, която всичко зависи от президента Радев. Кой предложи Михаела Доцова? Президент, разбира се.